Хващаме, вадим ръката, хващаме горе. Не полягате. Втори вариант. Средно. Отваряте, хващате, дамата е в центъра. Леко. Третия вариант е по-долу. Отваряте, хващате дамата. Долу. Следващото нещо. Опан. Чакате дамата. Пак, преди кавалера стъпва, изкарвам ръка. От тук дигам кръка, гушвам, наклоням. Кавалерите наклонят наляво. Ето това е позиция. И. Окей? Хващате под. Тук, с завъртане, хващате. Първа, втора, бачата завъртане. Това. Като пак не носите дамата, долу държите. И. Опан. Окей, следващото нещо. Имаме front body lead. Сменяте ръцете. Завъртаме. И влизате. Изправяте. Давам да го направим. Имате опан, голяма, 3. Сега от тук стъпвате на място. 5, 6, 7. Заключвате ръката, давите раменете надолу. От тук слизате и изправяте. Следното нещо, което имахме. Опан. Завъртаме. Сменяме ръката. Там отгоре. Слизам от коленете. Главата надолу. Влизате с кръка. Завъртам и тук отварям лява ръка. Това е подготовка. И от тук. Хоп. И въртим. Окей? Като? Дамите трябва да тръгнете с... Сега ще го направим с оригиналното влизане, което е с кръче. Хоп. Хоп. Така по-лесно става и за кавалера и за дама. Добре. Ладно, може ли от другата посока? Тази посока. Да. Това последното. Не, само последното. Да. Имаме. Раз, два, 3, 6, 7. Опан. 5, 6, 7. Раз, два. Благодарим.